До 25 годишна възраст трябва да си достатъчно зрял, за да осъзнаеш това. Повечето хора не разбират номер 6, докато не навършат 40. Първо, животът е 100% по-добър, когато никой не знае нищо за теб. 2. Не трябва да вземаш съвети от хора, които не са там, където искаш да бъдеш в живота си. 3. Всеки ще ти покаже кой е всъщност, просто им дай време. 4. Трябва да си достатъчно умен, за да създадеш свои собствени възможности. Не чакайте да дойдат при теб. 5. Тайната на щастието е свободата. Тайната на свободата е смелостта. В живота трябва да предприемаш действия, ако искаш да изпиташ свобода. И накрая 6. Винаги ще имаш проблеми. Винаги ще има някакъв конфликт в живота ти. Трябва да се научиш да се наслаждаваш на живота, докато все още ги решаваш. Има красота във всичко, което преживяваме. Просто трябва да коригираш възприятието си. Можеш или да плачеш по време на бурята, или да танцуваш в дъжда. Ако не следваш истинския хъсъл, вероятно никога повече няма да ни видиш. Ако го правиш, поздравления. Растеш всеки ден.